Добро утро, момичета! Как сте? Така, започваме. Не знам дали чувате, една релаксираща музика съм пуснала. Надявам се да се чува. Да не прекалявам. Изправяме гръб. Хубаво. Рамената назад и надолу. Главата напред. Колкото 4 пръста горе-долу или колкото един портокал да има разстояние между ключицата и брадичката, между ушите и рамената. Оставяме така в спокойна поза и дишаме 3 пъти дълбоко. Ориентировачно 4 секунди дишваме, 4 секунди задържаме въздуха и 4 секунди издишаме. Издишаме от устата и поемаме въздух от носа. Чудесно! Сега започваме с загрявката, която ще бъде кратка, но задължително да я има. Започваме с врата. Тук в тази част и мускулите на врата имат събрано най-много напрежение, така че е хубаво да ги разтегнем. Пускаме главата към рамо. Леко. Връщаме и другата страна. Така. Сега ще наведем главата напред към ключицата, а брадичката трябва да допре напред. Ето така. И задържаме. Чудесно. Сега ще направим няколко кръгови движения. Напред. Задържаме. Страни. Към другото ухо. Към другото рамо. И напред. Отново наляво. Бавно. Не изгъваме главата назад. Просто преминава надясно, напред, надясно, връщаме посоката и задържаме. Наляво, напред и задържаме. Чудесно, готово. А сега е рамената. Слагаме пръсти върху рамената и правим кръгови движения назад 5 пъти и напред. Чудесно. Хващаме ръце така пред нас и загряваме китките.
Разгряваме длани и поставяме длани на лицето, да го подготвим за работа. Без да натискаме и махаме. Чудесно! Сега трябва да направим загрявка на кожата на лицето, но преди това може да пиете водата или каквото сте приготвили. Така, сега ще загреем тялото, кожата тук, където ще направим упражненията, като лекичко с леки движения, такива пощипващи, минаваме по деколтето. Даже тук също е много хубаво да пощипим, за да може да подобрим кръвообращението в зоната деколте и лице. Така, хем упражненията ще са по-ефективни, хем и дневния крем или там олиото, което сте използвали, ще направи своята магия и ще подейства още по-добре на кожата. Така че, ето така, с леки пощипващи движения, да не боли, не трябва да има болка, по-скоро да ви е приятно, много лекичко да порозовее кожата. Така всъщност ще разберете, че вече е готова. Бузките може така да потупвате, но е важно да подобрим кръвообращението, така че ето така. Тук на челото е малко по-трудно, защото мускулът тук е плосък и тънък, така че колкото успеете, не се притеснявайте. Хубаво пощипваме. Използваме палец и мекичкото тук на показалеца. Чудесно! Аз вече порозовях, въпреки че не знам, виждали се на видеото. Така, сега, след като направихме този масаж, е хубаво да масажираме и важни зони на главата, като с пръстчета, с възглавничките, слагаме в корените на косата и масажираме с кръгови движения, изключително полезно, хем за косата, хем е успокояващо и приятно, така че сваляйте ластичките. Започваме първо така отгоре, навеждаме се надолу. Тук горе в скалпа има изключително важни окончания, които масажирайки ги влияят много добре на нервната система и помагат за бръчките, които се появяват на челото, така че може да си правите тук този масаж отзад. Колкото имате нужда. Готово. Разруших ви. И продължаваме с следващото упражнение, то е за чело. Като тук ще са ви необходими пръстчетата, възглавничките на пръстчетата, които слагаме в средата. Ето така и пускаме към слепоочията и масажираме. 5 пъти повтаряме това упражнение. Съвсем лек натиск.
готово. Предполагам, че се справяте и не ви е трудно към момента. Ето тук сега ще тренираме отново чело, но и включва упражнение, което е за вежди, така че за мускулите на веждите. Слагаме пръстчетата ето тук, върху веждите и повдигаме веждите ето така, като целта е да не ни се получават бръчки горе. Затова слагаме пръсти върху веждите, като малко тежест все едно да има. Така, но пъваме надолу и веждите нагоре, да има съпротивление. Правим 5 повторения и 5 пъти. Масаж, преглаждаме. Още 4. Преглаждаме. Чудесно. Сега слагаме длани върху челото и отново повдигаме. Ето така. Кръстосваме пръстчета. Гледаме да... Или ето така. Също става. Вдигаме вежди нагоре. 2, 3, 4, 5. 5 пъти, 5 повторения. 1, 2, 3, 4, 5. Преглаждаме. Отново. 1, 2, 3, 4, 5. Преглаждаме. Масажираме тук. И още веднъж. 1, 2, 3, 4, 5. Така, като повдигаме веждите, няма да ни се получат бръчки на челото, което е важно. 1, 2, 3, 4, 5. Чудесно! Следващото, което съм планирала, е за масаж малко да направим на тази част. Така че хващаме тук веждите в основата им и натискаме, ако масажираме 1, 2, 3, 4, 5. Продължаваме към средата. 2, 3, 4, 5. И в края 1, 2, 3, 4, 5. Право. Чудесно. Вече изглеждаме една идея по-свежи. Сега тук слагаме пръстче в края на ъгълчетата на окото с показалец. Лекичко, много малко издърпваме навън и започваме да мижем с очите, все едно ни свети слънцето. Като задържаме по 5 секунди, повтаряме отново 5 пъти. 1, 2, 3, 4, 5. Пускаме, масажираме окото. Отново. 1, 2, 3, 4, 5.
Масажираме. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Масажираме. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И последно. 1, 2, 3, 4, 5. Браво! Така, отпийте малко чай, вода. Ще се радвам да ми напишете после как се чувствате. Виждате ли така погледалото промяната в тази зона, покрай очите, челото. Защото определено съм сигурна, че ще видите разлика, но все пак е хубаво да го оцените вие, като си направите така оценка с огледалото. Надолу се пускаме и слагаме тук на очите за турбички, където се получават точно долу. Пръстчетата да са в основата, ето тук, където е костта, и прибираме навътре. Затваряме око и прибираме навътре. Така. 1, 2, 3, 4, 5. И връщаме. Отново 5 пъти, 5 упражнения. Повторения. Така. Но затваряме очи. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме. Масажираме. Може с потупващи движения. Така. Затваряме. 1, 2, 3, 4, 5. Масажираме. Слагаме на коста и затваряме очите и свъртаме така. 1, 2, 3, 4, 5. Едно, 2, 3, 4, 5. Готово. И сега се спускаме надолу по устните. Тук сега много ми е интересно. Искам да кажете дали му е така моментален ефект, защото преди мен е така. Вижте си устните. В момента това упражнение, което ще направим, е за пухкави устни, сочни. Вие ще прецените накрая. Правим усмивка, която е като на риба. Така и казвам, но изпълнението е лесно. Събираме устните навътре, ето така. Все едно си размазваме червил, гланц, но е важно да нямате такова в момента на устите, защото ще го направите трудно. Правим това упражнение и това също ще помогне за ъгълчета на устните да не са в посока надолу, ами нагоре, което ще промени визията ни и вече няма да сме толкова сърдити. Така, слагаме устните по този начин една към друга. И ако ни е трудно, може да си помагаме с връхчетата на пръстите да повдигаме ъгълчетата нагоре, като целта тук е да задържим една минута в тази позиция, за да може да са максимално ефективни упражненията. Започваме 5 пъти по
една минутка. Отпускаме. Не се притеснявайте, ако не можете да задържите една минута. Масажираме устните. Може да почивате, масажирате и продължавате. Още веднъж. Готово. Масажирате. И сега ви предлагам даже да направим едно по-дълго задържане, не за 5 по една минута, ми едно по-дълго 2 минути. И ако може, даже не слагайте пръсти, ако не успявате, служете. Но това упражнение можете да го направите навсякъде, докато сте пред компютъра, докато работите, докато си миете, четите. Абсолютно по всяко време може да го ползвате. Сваряме устни и дигаме ручетата им нагоре.
Готово. Масажираме. Усетите ли след първата минута как започна тук да работи това мускулче? Тук е много важно пак да погледнете, защото ако сте забелязали преди това гълчетата, в момента посоката им е нагоре, така че това е уникално упражнение. Устните също са така по-сочни, по-пухкави. Задържайки повече от една минутка, това ще стане с времето. Не се притеснявайте, няма да стане отведнъж, ако ви е трудно. И на мен не ми е било лесно. В началото си мислех, че никога няма го направя, както и още упражнения, които с времето съзнаеш, че всъщност не са толкова трудни, просто не съм имала практика. Така че не се притеснявайте. Повече за днес упражнение няма да правим. Приключваме, както ви казах. Искам да се побираме в разумно време, за да си разполагате с него както прецените, но пък и да умеете да го използвате, за да поддържате тонуса и стегнати мускули на лицето. И последното, което ще направим е релакс. Както казах, много е важен за йогата, за лице, за да може да отпуснем мускулите на лицето и практиката да е завършена. Отново сядаме в, както и удобно сядате. Аз съм седнала в йога поза, кръстосани крака, прибрани до тялото. Но това, както казах, няма значение. Въпросът е да сме с изправен гръб. И на здраве! Така, затваряме очички, отпускаме ръце върху колената в моя случай, не знам вие как. Спускаме ръцете, дишаме дълбоко през носа 4 секунди, задържаме въздух 4 секунди и пускаме въздуха през устата 4 секунди. Гледаме да дишаме дълбоко, да усещаме как минава въздуха, как ни се пълни тук в коремчето и издишаме. Още веднъж. И сега искам да отпуснете мускулите на лицето, като започваме един по един, затваряте очите и съсредоточавате върху това да отпуснем мускулите на лицето. Започваме с челото. Пускаме челото, сваляме вежите надолу, да не усещаме напрежение. Продължаваме с очите. Отпуснете очите, скулите, бузите, устните. Отпуснете челюстта, изстискайте зъби, брадичката, и останете така за няколко секунди, като дишате равномерно
и спокойно. Чудесно. Отворите лекичко очички. Може да протегнете ръце нагоре, напред, настрани, назад. Разтриваме длани и поставяме върху очите. Без да натискаме, лекичко. Стършаме за няколко секунди и махаме ръцете. Стържаме на ключицата тук. Масажираме ушата. И сваляме надолу. Лимфен дренаж и пускаме до към мишниците, там са депата и оттам всъщност се изчистваме. Чудесно! Това беше, момичета. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се да ви е харесало. Ще чакам коментари с ръчица. Говорете си, обсъждайте си някакви неща. Ви сте супер готини всички тук, така че ще се радвам да превърнем това място в едно готино и положително пространство. Благодаря ви и до скоро!